Здравейте хора, днес ще играем Майнкрафт и един приятел ми пише... Един приятел ми пише бий си с 100 зомбита. След 3, 2, 1. Дай! Започвай! Тикът меч! Оле! Паша! Хора, чакай да си взема неща. Хора, толкова зомби, те кой искат, бе? Браво. Его му е такова. Това не сте го видели, кога съм го направил. Няма да ви кажа, кога съм го направил. Аре бе! Май гаш! Вие! Няма много трудната врата. О май гаш! Дай да го взема това. Като преброя до 3, искам да те няма. Хора, много малко се виждам. Я се замъква, я се чуда. Като преброя до 3, искам да те няма. Какво това? Дайте ще пусна. Тука. Така, лъч! Влезнах. Тука. Там. Като преброя до 3, искам да те няма. То бях на много малко месо, хора, и заплата сметка. Аре, морфака. Да си взема. Лайната. Да, така си учам. Да ги бия. Като преброя до 3, искам да ви няма до там. Да учам. Да ги джъмпвам. Като преброя до 3, искам да ви няма. Я. Как ще стане това сега? Как ще стане, хора, кажете? Имах ли златни ябълки? Чакай. Златни ябълки. Имах. О.
Да, тук си слагам нещата. Гледайте ме, гледайте. Ето ке. И къде беше? Аре! Косна е. Аре бе, за кой не мога да играя? Аре, косна е, о май гад! Като преброя за 3. Шапка ти свалям, шапка ти свалям. Нещо ми се обърна, хора. Бъгава работа. Аре, бе. Майка ти стъпа е! Контра се! Гледам всичко гръмнало, хора. Защото останалището сме ли тук. Аз спомням, че беше. Гръмни майка ти, постари, гръмни. Хора, това ще бъде всичко. След нещо сна, видях, че ти стана пълен провал и кой да ви кажа, стана пълен провал. Това ще е да.